Преди 2 години и малко, когато дойдохме и поехме управлението на клуба, си поставихме ясни конкретни цели и задачи. Сформирахме екип, направихме си организация и съответно тези цели бяха постигнати. И с отчасти, нали, с финансова помощ от държавата, за което също ние си я търсихме тази помощ, да се дошли да е така, да ни я дадат, без да си я търсим. И мога да кажа, че за тия 2 години аз бях изключително щастлив да работя в този отбор. И мога да кажа, че сформирахме един изключително добър екип от много малко хора. Тук тримата, плюс нови касиерката. Цялата тежест по ръководството на футболен клуб беше върху нас. А бъдете сигурни, че не е лесно да се управлява един футболен клуб, защото отговаряхме през тези години за едно 50 човека поне имаме, на които даваме заплати, които хранят семейства. И искам да благодаря на моя екип. Искам да благодаря на вас, че имахме така добро взаимодействие с вас и винаги сме се разбирали. Предполагам и вие не може да бъдете недоволни от нас в това отношение. Но най-вече така ми е болно и искам да благодаря на футболистите, защото всичко, което сме правили за тях. В един момент сега така се едно ги оставаме на произвола на съдбата, но дори отделя след тренировките те целият отбор дойдоха и искат да се накат. Аз си обяснявам, че те са футболисти и техната работа е на терена, без значение кой им е ръководител и кой ще ги управлява и така нататък. И се надявам новите хора в ръководството да имат това предвид. На проектът им да успее, за да може отбора да съществува, да се развива. Значи ние това не искаме да желаем. Но в крайна сметка и на мен много ми става тук напоследък напрежение. И някъде така и аз си взех и единодушно така, взех си собствено решение за нещата. Не, тайна, че ако не беше, не искам да смесваме тук нещата, нали, футбол и политика, но не е тайна, е ясно на всички, че ако беше друго местното управление, този отбор щеше да има нужното финансиране, щеше да просперира доста по-добре, отколкото е сега положението. Но, пак казвам, дай Боже, опасенията ни за по-натам да не се случи. Това е. Благодаря.